you got, you a pow pow juggernaut. Take it up a notch, oh my God, wow, take 'em out. Let me take a shot, I'ma sit down, get a drink, let you Грабо музика! Създателите на миньоните и сами вкъщи Това е чудовище! Това не е чудовище, а човек с подплънки на раменете. Само един суперзлодей си пада по толкова демодирано облекло. Балтазар брат. Искам всички агенти на местопрестъплението. Агент Груси идва! Да! Ей, хора, как ни нарече? Груси! Съчетание от Гру и Луци! Груси! Охо! Харесва ми, но не много. Не ми харесва. това лято представят Измъква се! Така си мисли! Готви се! Да, но за какво? Здрасти, Гру! Я виж това! Момичета! Танцов дуел! Давай! Аз проклетника 3. Не сме приключили! Happy birthday, dear Dan! Happy birthday to you! 30 юни в кината на 2D и 3D.